Здравейте хора, в днешното видео ще играем Brawl Stars и партньора, с който играх, просто ме побърка. Той не можеше да оцели. Неподвижна мишена. Неподвижна, бе. Неподвижна. Ако искате да видите колко голям нуб беше партньора ми, трябва да изгледате цялото видео. Айде! Хело, мое малко да ми се заглушава гласа, ама не знам как да го правя, защото съм малумен и игра през телефон. Does someone here unfollow me? Това сега ще направи 5 кила, ще направим 0, защото с този скин ще аз докато отидем до той срещу който се трепа. Той не аре, да се го трепен. I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that stuff. Добре, аз съм повече килва от това. Той взел някакъв скин, сигурно си бъде 4 с диамантчета, братче. Той не може да игра, бе! Хвърля бомбички като пияна маймуна! То не може да оцели неподвижна мишена! Той има 0 скила, аз му изкели! Цялата клапа на игра му изкели! Поне направих нещо. Това пък нещо не струва. За какво го взех и аз не знам. Видяхте ли колко голям му беше тоя? Ако сте изгледали цялото видео, ще сте видяли, ама ако не сте го, няма да видите колко беше зле на тая игра. То даже може да се откаже да играе, той не можеше нищо да направи. И от мен, чао!